Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Ганиел Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху важните теми от България и света. Каква е равносметката за 2020-та? В политически, икономически и международен план, говорят политическият психолог професор Антуанета Христова, политологът Любомир Стефанов и Лиалин Горски, главен икономически анализатор на Българска банка за развитие и бившият заместник външен министр Милен Кремечиев. Време е да започваме. Политическата 2020 под знака на пандемията и протестите. Коментар на политическият психолог професор Антуанета Христова и политологът Любомир Стефанов. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Да започнем с равносметката за 2020 година в политически аспект. Първо към вас. Равносметката. Трябва да напишем един голям доклад за тая равносметка, какво се е случило през тази година. За това, защото събитията произведаха поредица от ситуации, в които и политиците, и гражданите трябваше да се ориентират в недостатъчно добра среда. Наситена с информация. Извинявам се, не че се намирам в медия, но това не зависи от медиите в случая, степента на информираност на хората. Ситуации, които бяха натоварени с много стрес. Имам предвид и здравната криза, имам предвид и несигурността по отношение на икономическото развитие. Имам предвид и протестите, които създадаха много голямо движение и буря, и то в период, в който трябваше доста сериозно да се фокусира вниманието на правителството и на всички за преодоляване на, и за изпълнение на мерки, които евентуално щяха да бъдат по-голяма превенция за сегашната ситуация, в която се намираме. Но всичкото това, каквото и да е, от моя гледна точка, годината дава изключителни шансове на всеки един от нас. Изключителен шанс да се погледнеме, да погледнем политиката, да се пренаредим спрямо нея, да се поправим там, където много сме сбъркали и да намерим онези решения, които до този момент не е, за които до този момент смелост не е достигала, във връзка с многото затлачени секторни политики, които трябваше да бъдат досега пренаредени. Като пример, веднага давам здравеопазването. Господин Стефанов, ще се случи ли този катарзис, за който говори професор Христо? Това по-скоро, като ще си играем с гръцките думи, си апокалипсис направо, който трябва да завърши с катарзис и 21-а година да бъде по-добра. Но шегата на страна, за мен годината беше пълна с кризи. Криза върху криза върху криза, даже на коя степен загубих поредицата, но някъде след 22-та спрях. Трите най-важни, които видях, пандемията, която всички ни изненада, оказва се, че държавите не само като България, но и по-развити, нямат протоколи за реакция в извънредни ситуации. Или ако имате, са остарели и неподготвени, което доведе до загубата на човешки животи. Със сигурност щяха да бъдат загубени така или иначе, тъй като трябва да бъдем реалисти, но можеше да бъде тази цифра значително по-малка. Освен тази пандемия, видях друга, за която от години говорим, инфодемията. Информацията, за която каза професор Христо, която ни залива с... Нямам дума за тази скорост. Не можем да осмислим. Не сме суперкомпютри в главите си, за да подредим информацията на нули единици, да плюем отговори през минута. И накрая най-страшното нещо, което видях аз, което според мен е в основата на доста голяма част от кризите, за които си говорим. Съмненията в ролята и качествата и уменията на учените и на знанието, което те представляват. Това знание, което е трупано, хайде да кажем, след просвещението на сам, някак си изведнъж много лесно беше отритнато и отхвърлено на една страна и това, по примера, и почина на президента Тръмп, за съжаление, стана много видим този процес. И когато говорим има или няма такъв вирус, все така знаете и сега и резултата му е такъв, ще ли се вакцинираш, няма да се вакцинираш, все едно това е, ще пуснеш ли фиш за тотото или не. Несериозен въпрос. Несериозен въпрос. Преди години беше нормално да се питаме в края на годината за думата на 2020-та, освен пандемия, коронавирус, COVID-19, каква би могла да бъде тя? Аз казах, че за мене беше криза и шанс.
Защото не е тайна, че винаги се опитвам да намира за себе си да виждам решение и светлина. То е въпрос на нагласа. Тогава, когато виждаш как много видимо нещата не вървят както трябва. И това, което каза колегата. И това, че се разрушиха авторитети. И това, че не можем, виждаме, че ние не можем да отгледаме нито един авторитет тази държава. Не е въпрос да го да отгледаме. Той даже и да се случи, никой не му разрешава да го бъде в по-дълъг период от време. За всеки може да се извади нещо, просто защото социалните мрежи ни заливат с помия всеки Божи ден. Това е един огромен проблем, който за мен е основен. Даже съм си го формулирала като задача изследователска, която трябва да бъде поставена и към нея да бъде подходено, за да бъде решено. Защото ако по този начин продължим, това означава да продължим да бъдем в една мрежа от дезинформация, в която ние не можем да взимаме информирано решение. А това е най-важното за съвременния човек. Още нещо, което ми направи много силно впечатление. Всички говорят информация за бъдеще, роботизация, това е бъдещето, информационните технологии. Добре. Но винаги, когато сложим от едната страна информационните технологии, а от другата страна човека винаги губи. Винаги губи. Цивилизацията може би печели. Развитието на технологиите печели. Но човека с неговата психика губи. Къде е мярата? Ето ви е още един огромен въпрос, на който трябва да си отговорим. Колко? На къде? Тя отдавна не е ли загубена тази мяра? И къде мяра сме ние? Все още не. Но в момента сме под натиска, в който го виждаме какъв е натиск и виждаме как губиме контрола върху живота си по този начин. Господин Стефанов, и към вас, освен тези думи, които изброих, нещо по-различно вие видяхте ли? Кризата наистина, китайските иероглифи са много показателни на тази тема, крие опасност и възможност. Опасността е точно тази. Съгласен съм, изкуственият интелект, особено време на дистанционното ни общуване, породено от нуждата от физическа дистанция, не социална, физическа дистанция, ни алиенира и социално. Това е проблема, който виждам и аз. Дистанционното стана много лесно част от нашия живот. Обаче милионите проблеми, които произтичат от него, продължаваме да ги изживяваме всеки ден и това ще бъде дълготрайна психологическа травма. Индивидуално и колективно. Общностите бяха просто ударени в сърцевината си. Приоткрихме нещо базово. Знаете ли, когато в политологията открил още Аристотел? Хората сме обречени по природа да живеем заедно. Само и единствено тогава сме пълноценни за себе си и за общността, в която обитаваме. Ние разбихме общностите. В такъв смисъл, изборите, които идват не само в България, биха ни позволили отново да се преосмислим и да се конструираме. Този път обаче, както обичаме ние в България, да казваме едно здраво работещо начало. А не да правим поредните експерименти, да се гледаме и да се питаме последните 30 години, научихме ли си урока, това вече опитвали ли сме го, не сме ли го опитвали. И да стигаме до извода, че не сме си го научили още колко трябва да минат. Сега ни предстоят два избора пред 2021 може година. Може и всичко може. Всичко ние ще си го постелиме, както се казва. Каквото реши българския народ, гражданина, човека, с неговите емоции, с неговия разум, с това, което е научил и не е научил, ще си го постелиме, какво ще ни се случи тази година. И ще ви кажа, че за мен годината предстои, сигурно ще бъде много интересна. Ще има много ярки и по някой път вадещи ни от равновесие сблъсъци, защото ще виждаме сигурно в тях липса на всякакъв разум и от страна на политиците. Повадещи от равновесие ни от тази година ли? Предполагам, че може би да, но в друг смисъл. Тази година видяхме една изключителна несправедливост, която се случи. Аз ще я кажа от моя гледна точка. Несправедливостта е, когато е имало шанс да се направи нещо по-добро, отколкото то работи. Давам пример. Да се чуят исканията, разумни искания на протестиращите, от една страна. Или пък да се поправи конституцията. В някакъв смисъл, да има ход, желание. Така, имаше ли го наистина този ход, желание или просто беше... Имаше възможност. Да се измиете ни врата очи. Беше отворена. От ситуацията врата беше отворена. И тогава, когато тази ситуация нито си е използвал, нито си произвел опозиционно поведение, което да се превърне в ефективен резултат, тогава си казвам, не, това може наистина да те извади, поне мен може да ме извади.
извади от равновесие, защото го свързвам с човешката глупост и непрофесионализъм. Но тогава, когато знаеш, че от тук нататък следва следващи крачки, и тези крачки ще бъдат наистина ситуации, в които ти ще можеш да вземеш решение на базата на това, което си наблюдавал през тази година. Тази година на криза беше едно огледало да се видят всички. Тези, които бяха скрити, но мечтаеха за власт, те, които са на власт и мислят, че са харесвани от всички. Тоест всички се видяха в огледалото, като в една лупа. И ако не си имал очи да разбереш посланията и съответно да направиш това, което е необходимо следващата година. Кой се огледа, господин Стефанов, в криво огледало тази година от политическият ни елит? Този въпрос, кой си го поставяме от, ако трябва да бъдем честни, от 30 години в България? Кой е вина? И като в онази прослута реклама, къде сбъркахме накрая? Сбъркваме всеки път, като че ли едно също място. Прослутата ни приказка за властите на края на Дунава. И ние се засилим, хоп, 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 хоп. И накрая, като че ли сами се саботираме, за да не стане още по-интересно или по-тъжно. Тоест някакъв автомазохизъм развиваме. Според мен проблема е, че пропускаме възможности. Така че кой не е еднозначен отговор. Кои възможности всеки един от нас и всички като общество тази политици, година, когато говорим за политическата сцена. Да се чуем едни други какво искаме всъщност. Партиите в България не разбират нещо фундаментално. И го чух, за съжаление, няколко дена тук преди празниците в едно национално предаване, където лидера на партия ДПС се изцепи и казвам изцепи се, понеже беше много въодушевен, когато го съобщи, че основната цел на партиите била властта. Аз като политолог бях готов да си скъсам дипломата. Това е пълен абсурд и говори за абсолютно фундаментално и тежко неразбиране на нещата. Ама не го ли виждаме това в последните 32 години? Чакайте малко, това, че ние го виждаме, не значи, че това трябва да е нормата. И точно политическите ни представители, тези, които претендират да са най-представителните от представителите, трябва да дадат пример в крайна сметка. Не да ми казва, че това е нормата. Не, нормата е да представляваш интересите на гражданите, които са гласували за теб, и в техен интерес да постигаш компромиси, ако това е нужно. И каквито е нужно и колкото е нужно, защото говорим за представяне на общност. Първо ти представяш електорат, ама той електорат е марсиански, живее в една територия, в една държава, с една националност, която трябва да бъде с общ интерес накрая. Знам, че може да звучи като идеализирана категория, но въпросът е кой, и виждате категориите, които аз начертах, са съотносими към всички политици. Не само към този, и онзи, трети или пети. И накрая, кой страда? Ето го въпрос. Ами всички ни е суверена. И добре, какво направи обществото в рамките на тази една година, след като това стана нормалното за партиите? Власт, ама на всяка цена. Сега ще видим какво ще направи на избори. Но в момента социологията, тъй като тя е много неясна по отношение на разпределението на партиите, виждаме от една страна политико дава едно, нашите социолози дават различна друго. Всичко е така, да се каже, кой както си ги иска, пише цифрите около рейтингите. Но едно нещо е постоянно. И постоянното е, че имаш между 30 и 40% хора, които или не са решили за кой, или твърдо казват, че няма да гласуват, и показват очевидно отдалечаване от това, което се случва. Сега, много мои колеги, слушам в последно време, твърдят, че ще има спад на активността, точно така, както беше в Румъния. Аз съм близко до това да ги подкрепя, до толкова, доколкото това обаче е само една от хипотезите. Много неща могат да се случат. Друга хипотеза е точно на базата на кризата, която сме в момента, и то здравната криза, на базата на процесите, свързани с вакцинация, това, че хората се чувстват несигурни изведнъж, много хора да решат, че трябва да проявят позиция този път и да опровергаем тази хипотеза. Кое може да ги събуди тези хора, които изведнъж ще решат, че... Имаме и трета хипотеза. Трябва да я кажа, защото иначе няма да е пълноценен на картината на негласуващите. Тези, които искат принципно да наказват, да не им пука за кого, просто да накажат. Тези хора, примерно, ако излязат, вероятно, ето моето допускане, че ще отидат към партията на Слави Трифонов. И той ще събере такива, които искат просто да наказват, не защото са убедени, че той ще ги води в някаква подправилна посока. В тази картина на наказание, на отделяне, има много риск. Страшен риск за обществото, защото едно нестабилен парламент с едни равнопоставено поставени, да кажем, няколко партии, вярвайте ми, има голяма вероятност да не направи правителство. И ето ви варианта за трети избор в края на годината, което няма да е добре. Защо? Пак казвам, няма да е добре. Подчертавам с две черти и удивително накрая. Защото нито една институция през този период няма да работи.
Управляващите какво показаха за тази година? Могат или не могат да управляват кризата? И дали ще ги накаже българският народ? Трябва да бъдем до някъде реалисти в отношението си да съдим, тъй като не е нам дадено, както пише в една книга. Не може да направим оценка дали са свършили работа или не. Съотнесено спрямо други съизмерими държави, съизмерими системи, ние сме в средата, вършим си работата единствено, обаче сме първи по най-черната статистика, за съжаление. Та, която е най-важна. Особено за държава с демографски срив, не катастрофа като нашата. Първи, втори по смъртност. Не се справяме категорично. В това отношение, по този показател, всички трябва да мълчим и да ходим с жалек, защото това е национален траур и никой не се дава сметка за кое. Всеки божи ден. Иначе като цяло кризата по всички останали параметри може и да сме се справили, но това остава. Това остава. И накрая гражданите нищо чудно да гласуват само заради това по този начин. Тъй като всеки ще се окаже, че познава някой, ако не лично е загубил близък или роднина или познат, а в един момент отговорностите, когато има така колосална беда, много лесно се пришият и приписват. Сигурно всеки някъде си е вършил работа и в този момент, докато говорим, си я върши. Категорично е така. Хиляди животи са спасени, ама накрая, за съжаление, остават само черните жалейки. И е много трудно да се превъзмогне човек в такъв момент. И да разумно да пресъди, да осъди, да каже, да, такива са ни възможностите, толкова можем, толкова искахме, искахме всички да спасим, не можахме, искахме да вакцинираме всички, не успяваме и така нататък. Така нататък. Но, за съжаление, политиката е и емоционален спорт. Особено, когато дойде време за избори, да. Професор Христова, помните ли преди няколко месеца, тук казахте, теста за управляващите, това как ще се справят с кризата? Да. И сега? Какво да очакваме, как до този момент се справиха с управлението на кризата в аспектите, в които изброихме? Сега, все още то не е свършило, за да можем да направим окончателна оценка. Лично аз предпочитам да изчакам месеците до по-широкото повишена смъртност. С повишената смъртност е резултат от много фактори. Вие споменахте демографията. Аз съм идвала тук да ви представям резултатите от демографските ни изследвания на нашия институт, в които вие знаете, че когато ти направиш нещо днес, резултата в демографския процес ще бъде след 20 години. 20-25. Евентуално, пък поправяне, ако всичко е било окей, след 30-35 години, т.е. ще се вдигне кривата. Т.е. демографската крива е такава от много години. Тя има особен срив, свързан с миграционните процеси след 90-та година. Българите, когато им се отварят границите, избягват от страната. Отделно е свързана с едни секторни политики, които, за съжаление, до този момент не им се обръщаше внимание от нито едно правителство. Или може би, хайде да го кажа така, правителството ги беше страх от тези политики. И това беше здравеопазване. Защото реформа там започва и се спира до точно някъде. Така, защото там има сблъсък на много лобита и никой не искаше да се кара с тези лобита. Ама въобще не говорим за правителството на Бойко Борисов. Ние говорим за правителствата. Говорим за всички правителства. Поне 20 години назад. Беше направена една реформа по времето на СДС и след това здравеопазването остана почти в състояние, в което беше там. То трябваше да, как да кажа, то е на принципа на поправката. Нали, ти влизаш в нова система и трябва да поправяш там, където има грешки. Втората голяма и грешна, да не говоря за третата, да, втората голяма и грешна политика беше социалната политика. Скоро завършихме, излезе книга, аз трябва, може би след нова година ще я представим, за политики спрямо българите в чужбина. Едно от основните неща е свързани с социалните политики по отношение на българина. Той се смята тук оставен сам. Чак сега в кризата ние чухме една активност от страна на министъра на труда и социалната политика. И въпреки, но тя е за преодоляване на кризата. Тя не е по този точно начин. Така, тя не е свързана с системна политика, която ние искаме да се намираме в устойчиво състояние на грижа, а не в ситуативно на ситуация, в която се грижат за нас. А за третата не говоря, висшето образование, което можеше да задържи много повече българи тук и да им даде шанс, ако в него имаше много повече реформи по посока на, да кажа, на работодателски организации, качество на образованието и връзката обучение-работа. Господин Стефанов, как всичко за това, за което говорим в момента, ще се отрази на изборите? Независимо дали са на 28 март или на 28 май. Аз се надявам положително, тъй като се надявам протестът от тази година, лятото, да премине в
стрес тест за всяка една от партиите. Протестът, точно защото беше разнороден, на мен ми дава надежда, че в последствие хората, които принадлежат или причисляват себе си като симпатизанти към някои от водещите политически партии, ще пуснат този прав ток в нейните структури и ще искат политическите им представители да им говорят нещата, ама този път не по учебника, не както си ги знаят последните 20-ти години, а такива с реални резултати, измерими. И кризата е теста. Тя показва, че не сме готови в дългосрочен, средносрочен план с реакция на кризи. И ако продължим така да я караме както преди, не 3, може и 4 пъти да видим избори тая година, която предстои. Но това зависи от това, доколко партиите ще чуят, което им се говори, парашутистските схеми по местните листи ще ги има. Въпросът е кой върви след тях. Те какво говорят и на централно ниво партията как артикулира това, което чува. Ако отново се спусне комуникационната бариера, ще чупи комуникацията, ма тотално, тя не че в момента е поправена, но просто е замряла, тъй като пандемията предотвратя хората да се събират, ще бъде криза невиждана, може да доведе до сериозно разместване, надявам се здравословно обаче, тъй като партиите в България трайно развиха този симптом, за който казах и председател на ДПС говори, че те са си на вас, каквото и да става. Не, не е така. Гражданите решаваме кой да ни управлява, не партиите как да ни управляват. Стига да има една по-висока избирателна активност, стига да... Не е задължително, ще кажа. Спрат хората да вярват на популизма. Не, задължителното условие е гражданите от политическите партии да не гледат един на друг като врагове, които трябва да се изтребят, защото просто не говорят на един език, а като гледат на себе си като на съседи, живеещи в един блок, който като му протече тавана, трябва да се грижат от първия до последния етаж за него, защото е общия интерес. Иначе казано, българските партии не променят простата истина в политиката, че няма допирателна точка, нямат общ интерес. Никой от тях не може да каже какъв е обществен интерес. Всеки може да каже какъв е интерес на електората на БСП, на ДПС, на ГЕРБ. А български общ интерес? Аз. Кога ще почнете мисля да го кажа? Не съм убедена, че и второто мога да кажа. Това не съм убедена за това, защото много често сме свидетели как в рамките на тази битка, която е най-директно, битката ГЕРБ-БСП. Там е като каже ГЕРБ нещо, БСП винаги ще сме на контра. Нали? Така, независимо дали е по-битворно. Няма значение, никакво значение, защото така са решили, че така ще бъде. Това ще е стила. Значи, това е стил поведение, което може да удовлетворява някакви изключително твърди камени от каменната ера, тип така с комунистическа закалка хора. Обаче няма нито един нормален, който е по-млад, по-активен, човек, който знае света как се случват нещата, да може да приеме такъв стил на поведение. Просто защото то е неефективно. Ето това е модел, който е... Особено когато видиш чужбина и видиш как там се правят политиките. И се върнеш тук и видиш този абсурден сблъсък на всяка цена, а си казваш, Боже, те живеят сами за себе си на собствена сцена. Това е собствена сцена, нали? Тази сцена има много малко зрители. Финални думи от вас. Надявам се думата на 2021 година да бъде консенсус. С тази прогноза да завършим. Дайте вие бързо една прогноза. 21 година, каква ще е думата? Аз казах решения и израстване на политическите партии. По това имам предвид специално двете най-големи ГЕРБ и БСП. Да видим. И до нови срещи. Професор Антонета Христова и Любомир Стефанов пред Денят на ЕР. Сега следват рекламите, а вие останете с нас.